Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Росен Колев от Русе повдига една изключително интересна тема и тя е каква е структурата на комисията, комисиите, които съставят правилниците във Формула 1. По-конкретно, той има предвид целият механизъм, по който се съставят правилата във Формула 1. Кои са хората, които внасят предложение за промяна на едно или друго правило, как и по какъв начин се взима даденото решение, как всичко това в крайна сметка се записва в правилата, какви са съотношенията и така взаимовръзките между FIA, Liberty, пилоти, отбори, по какъв начин примерно се определя броя гуми за движещите системи, кой е този, който налага едно или друго правило да бъде вписано в крайния регламент. Значи, по принцип, правилата се променят на базата на предложения, които могат да бъдат внасени от няколко различни групи лица, свързани с Формула 1. Примерно, шефа на спортния начин на управление на спорта, Рос Браун, може да внесе в комисията за Формула 1 някакво предложение за изменение в регламента. Сега, комисията за Формула 1 към FIA се състои от представители на екипи, представители на спонсорите, представители на носителя на търговските права. Всички тези решения трябва да се обсъдят и в крайна сметка тогава, когато има съгласие по тях, могат да бъдат предложени на Световния съвет, който да ги одобри и те да влезат в регламента за Формула 1. При техническите промени в правилата, отново по-скоро хората свързани с FIA, тъй като FIA е реално организацията, която администрира шампионата от гледна точка на състезанието, FIA може да предложи една или друга промяна, да въведе въпросната техническа директива. Тя пак се обсъжда от членовете на комисията, от представителите на екипи. Това са едни изграждани в годините взаимовръзки, които се спазват до ден днешен. Сега полека-лека се отървават всички от пълното съгласие. По всички въпроси, дали всичките 10 отбора, шефовете на пистите и така нататък да бъдат абсолютно еднакво съгласни. Има представители на спонсорите, които също имат своята роля, своята дума при взимане на тези правила. Но при техническите правила, нали, FIA е тази, която най-вече от гледна точка на безопасност, но в пряка връзка с Liberty, взима решение за промяна на един или друг компонент. Примерно, когато говорим за засилване на, да речем, структурата за предпазване на пилотите, което сега ще стане за 23-та година, след инцидента с Джо Гуаню в Силверстон, това решение, което FIA взима почти самостоятелно, само ги информира, уведомява, че ще направи тази и тази промяна. Сега, ако някой, да речем, Liberty, каже да, ама това ще направи състезанията по-безинтересни, нали, може да се разглежда въпроса, да се обсъди, но в крайна сметка това се налага като някаква промяна в правилата. Иначе, като цяло, за формата на уикенда, примерно, непрекъснато това се обсъжда между Liberty и FIA, защото и двете организации имат право на думата да вземат това решение. Примерно, сега обсъжда се, да речем, нали, въвеждането на 6 спринтови състезания. Това изисква допълнително натоварване и на персонала на FIA, които трябва да правят технически прегледи, да са по-рано на пистата и така нататък и така нататък. Тоест, FIA иска едни пари от реално Liberty, от FOM, за това допълнително натоварване, както отборите искат също, защото казват, тук се износва повече техника, нали, можем да се счупи едно или друго и така нататък и така нататък. Така че всички тези решения се взимат в една постоянна връзка между тези толкова важни звена в спорта. Бин Сулайен, например, каза, че през два дни се чува, шефа на FIA, през два дни се чува с Доменикали, който представлява интересите на Liberty. И двамата уточняват подобен тип промени в формата, примерно. Пак казвам, в техниката, в някои спортни дейности, FIA има приоритет. Но реално във всяка една промяна
всички се съобразяват и общо взето решенията се взимат на базата на, да не е пълен консенсус, но на едно добро болшинство, което се постига по подадени въпроси. И пак, нали, разглеждайки самото вече записване на правилата, то пак се прави от ФИА, или те се публикуват от ФИА, но те са съгласувани в тези, как да кажа, два типа комисии, най-общо казано, но всичко започва с, примерно, събиране на шефовете на отбори на пистите, които разглеждат един или друг въпрос, постигат някакво съгласие, след това вече той се разработва конкретно, начем, от менеджерите на отборите, след това отива в звеното с технически лица на ФИА, което да доизясни въпроса, Liberty го преглежда и чак тогава някаква промяна се въвежда. Според мен, наистина, тази технология изглежда малко тромава, малко не съвсем добре работеща, защото видяхме, примерно, и тази година какво стана с директива 39. ФИА първо решиха как веднага слагаме тук едни акселерометри, които да мерят вибрациите, ускоренията. След това се оказа, че това не може веднага да стане, пък колко да е стойността, над която ще се смята, че пилота изпитва по-големи натоварвания. Върнахме обратно целият процес, отново мина през Световния съвет, за който стана дума, и чак тогава за СПА решението беше взето. Та малко такава тромава е тази процедура, но е общо взето, това е начинът, по който се взимат решения. За броя гуми, примерно, пак всички се събират заедно с Пирели, разбира се, Пирели казват, нашето предложение е такова и такова. Тия типове гуми. Изискванията към Пирели стават различни за следващата година. Всички казват, да, ама тази година гумите бяха по-твърди, направете ги по-меки, за да правим по две спирания в бокса. Пирели казват, да, ама технологично това не може да стане тази година, може да го направим за следващата година. И ето, правилото влиза в сила не за един сезон, а за следващия сезон. Това е механизма, по който се взимат решенията. Аз пак казвам, може да имаме страшно много претенции към формулирането на самите правила, но по някой път се случват и изключително досадни грешки, като това, че някакво решение е взето, одобрено е по цялата тази верига, и в крайна сметка последните хора, които трябва да запишат правилата в правилника, са допуснали грешка, както стана с точките в Япония. И там не беше ясно записано това, което всички се бяха договорили, и самия Макс Верстапен смяташе, че е правил. Благодаря за въпроса и темата. Ще бъдем отново заедно скоро.